Три грешки, които ти пречат да печелиш повече. Първата грешка е, че чакаш перфектния момент, а обикновено такъв никога не настъпва. Втората грешка е, че те е страх да започнеш. И това е съвсем нормално, защото в обикновения бизнес ти трябват хиляди левове капитал, трябват ти добри продукти, ниша, съответно склад, счетоводител и така нататък. А в мрежовия маркетинг целият този пакет е осигурен от фирмата. Започваш с минимална инвестиция и без риск. И третата причина е да разчиташ само на заплата. А тя има лошото свойство много бързо да свършва, определя се от някой друг и дори и да бъде увеличена, никога не стига нивото на инфлацията. Ако се препознаваш, напиши старт отдолу под видеото и аз ще се свържа с теб за повече информация.